Генчо, кажете ли нещо повече за предстоящия празник на квартал Крайморие в събота? От 10:30 ще се състои на централен плаж Крайморие. Ще посрещнем Бог Нептун и ще кръстим малките деца с морски имена. Ще има весели игри и много подаръци и изненади за всички. От 19:30 на лодската стоянката в Крайморие ще има народни танци и латиноамерикански танци. Заповядайте на всички! Значи, богата програма сте предвидили. Да, предвидим сме за всички възрасти. За всички гости, туристи, плажуващи и местни. Какво мислите? Крайморие се превръща в все по-предпочитана дестинация за туристите. Така, да. Бързо развиваш се квартал. На какво според вас се дължи това? Ами на много хубаво място сме, близко до града, много самотено, имаме сигурност, постоянно има патрулка от четвърто, сигурността е на лице. Сега ще се изгради и училище. Училище за какво? От първи до седми клас, филиал на Куджака фалията. Да, добре, благодаря.